Казвам добре дошла на Сандра, нашия първи гост в подкаста ни "Успелите", който цели да разчупи стереотипите, наслагани в обществото ни. Здравей, би ли се представила? Здравей, добре заварила. Казвам се Сандра Цветанова, на 21 години и съм от ромски произход. Кои са най-важните хора в живота ти? Най-важните хора в живота ми, това е моето семейство, майка ми, баща ми и най-вече майка ми, която всъщност ми е баба. Тази жена ме отгледа и има честа да е майка. Кой те насочи? Кой откри таланта ти? Аз бях много малка. Майка ми имаше една приятелка в младежкия дом в Перник и ходеше там да си говорят с нея и съвсем случайно тогава Гуна Иванова преподаваше уроци там и дойде случайно при мен. Много ме хареса като дете, като излъчване, защото като малка имах много кадрева коса и ме хареса и каза: доведи това дете. При мен нито знаеше дали има музикални заложби в себе си, но отидох там и всичко потръгна оттам, от Гуна Иванова. А после какво последва? После последваха концерти, изяви, участия на различни събори. Дълги години бях в младежкия дом, след като Гуна Иванова не се премести тук в София и ние нямахме възможността тогава да идвам всяка седмица по няколко пъти в София. И продължих да хода на уроци до, може би, 13 годишна възраст. И след това кандидатствах в музикалното училище Любомир Пипков в София. Приехаме с профил народно пеене и завърших там. А сега? Какво правиш сега? Сега съм в музикална компания. Занимавам се с поп-фолк. Продуцентът ми е Оцко Василковски. Той е много добър и готин човек, разбираме се страхотно с него. Уча маркетинг в УНСС, нещо много различно от музиката. И така. А защо избра маркетинга? Защото смятам, че маркетинга също би ми помогнал да се развия, да се доразвия в музиката. Да се представям сама, да се рекламирам сама, просто да ми помогне. Казваш съвсем открито, че си от ромски произход. Някога срещала ли си се с нетолерантност, неразбиране? Имало е моменти, в които съм се срещала с нетолерантност, но никога не е било много явно. Повечето ми приятели, повечето хора около мен дори и не подозират, че аз съм от ромски произход, защото в България самата дума ром, по-точно циганин, ако мога така да се израза, е човек, който лъже, необразован, краде и така нататък, но не всички трябва да ни слагат под общ знаменател, защото както от единия етнос, така и от всеки един етнос има добри и лоши хора, поне така смятам аз. И важно е, че в момента ние, ромите, се стремим да си образоваме децата, да сме интегрирани и да
стане човек от нас, нали? Ако трябва с 3 думи да се определиш, кои са думите, които те определят теб? Това е много интересен въпрос. Честно казано, не знам. Може би съм свръхспокойна и надлива и упорита, въпреки че то е и надлива и упорита е горе-долу едно и също понякога. Зависи. Ако трябва да кажеш на децата от ромски произход, които са в училище, какво послание би отправила към тях? Какво бих отправила? Да следват мечтите си, да учат, да се образоват, за да могат да са независими. Как се виждаш след 10 години, например? Виждам се щастлива, успяла, с семейство, с 2 деца, може би, амин. Щастлива се виждам. Пожелавам ти го. Сега едно пожелание към нашите зрители, може и с песен. Пожелавам на всички зрители много здраве най-вече, да бъдат благословени и ще ги поздравя с една народна песен, защото народните песни са ми най-на сърце. Нека да е тази песен. Залюбих мале момче хубаво,